Днес ли за мен е училище, етика и екипен дух. Да, има гордост, като говоря за позицията си. Определено позицията е важна. Определено постигнахме много последните 2 години и половина, както аз съм част от компанията. Процесите вече вървят сравнително гладко и добре, екипът е силен, сплотен. Комуникацията е много важна, да можеш да комуникираш както с колегите си в твоя екип, така и да бъдеш в услуга на външните функции. Не можеш да си позволиш да спреш, защото спира бизнес. Но не можеш да си позволиш и си постоянно на спринт, затова поддържаш темпо. Маратон. Адски много се структурирах, научих се да работя по време, по час, по календар, да приоритизирам.